Благодаря, господин председател. През последните седмици българският народ е свидетел на тотален крах на държавността, благодарение на позорните опити за нов брак по сметка между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Не знам дали осъзнавате, но ясно се вижда как взаимното протягане на ръце едни към други е всъщност само за да се хванете за гушите. Това го виждат всички българи. Вие не можете да се понасяте помежду си, непрекъснато се дебнете и се нанасяте удари, обвинявате се в финансова разруха, в разграждане на държавността, в корупция, в контролирана съдебна система. А в същото време водите преговори да управлявате още някакво време в някаква поредна безумна коалиция в услуга евентуално на посолствата или посолството. Нали уж между вас няма идеологически различия? Нали всички сте верни евроатлантици? Нали заедно обслужвате европейската бюрокрация и американската доктрина за надмощие? Вместо да работите за националните интереси на България, разбира се. Кое тогава е обект на толкова яростен спор в тези преговори, че чрез медиите успяхте да подлодите всички обикновени българи, които все още се интересуват от цирка, наречен българско правителство. И децата виждат, че единственото, което ви свързва, е плячката. И вие от Продължаваме промяната, както вашите приятели от ГЕРБ, бяхте създадени и все още съществувате, за да изпълнявате чужди нареждания, като междувременно се разпределяте плячката. Позволено ви е. На ГЕРБ и ДПС, разбира се, тази схема има изключително удобна. Те съзнателно оставиха вашето финансово гуру Асен Василев за боксова круша, знаеки колко сте неспособни да управлявате държавните финанси. Отчаяни ходове в отчаяно време на война, която ще ви принудят да доведете до границите на нашата държава. И вие по всичко изглежда, че ще го направите. Вярвам не защото искате децата ви да живеят в война, а защото сте безгласни букви в играта на вашите финансови партньори. Светът се променя. Европейският съюз се променя. България се променя и това е видно за всички, освен за вас. Осъзнайте се, че е крайно време да спрете с опитите за сглобки и коалиции, които не са нищо повече от едно унищожително, агонизиращо управление на държавата. Безсрамното ви търгашество с националните интереси на България, които вие възприемате като ваши лични финансови интереси, унижава държавата ни в очите на европейските и световните ни партньори. Унижава я в очите на собственият ни народ. Поставяте ни в неравностойно положение, без никой от нас, българите, да се е съгласил и някога да е избирал това. Единствената причина да продължавате агонията е, че знаете, че едни избори ще финализират вашето приключение във властта. На ГЕРБ и ДПС може и да им харесват да ви унижават, госпожи и господа от Продължаваме промяната и Демократична България. Може и на вас да ви харесва. Но повярвайте, това не харесва на нас и на милионите българи, които се срамуват от поведението ви. ГЕРБ ви употребиха, използвайки надменността ви и липсата ви на чувство за реалност. Те опитаха да се представят пред обществото за по-малкото зло, въпреки всички злини, които нанесоха на нашата държава. Пак вие позволихте ДПС да бъде златният пръст на вашето уж собствено управление, а само до преди години фалшиво ги демонизирахте през вашите медии, с вашите протестите, перформанси, през вашите НПО мрежи. След следващите избори, които са вече крайно наложителни, подозирам, че ще се чукнете по челото с пръст, но там няма да има кой да ви отвори, защото в политическите ви глави няма никой. Та вие провалихте най-милото си, върху което изградихте цялото си политическо съществуване, бленуваната съдебна реформа. Тя е отдавна предадена на милостта на Борисов и Пеевски. Та нали вие твърдяхте, че въпросната съдебна реформа трябва да е точно срещу моделът на ГЕРБ и ДПС? Оказа се обаче, че сега именно с тях се договаряте. Къде е успешно, къде не е толкова.
Колкото и меморандуми и споразумения да измислите, в които поставяте условия на тези, които уж искахте да изтриете завинаги от политическата сцена, за всички ни е кристално ясно. Единственият ви проблем е, че не успяхте да разделите парите и постовете. Спомните ли си времето, в което щяхте да вкарвате в затвора Борисов, предизборните кампании на Росенец, всичките ви заявки за правова държава? Къде ви е правовата държава, господа Иванов, Петков, Атанасов? Вие сте поредният бушон, който подготвят да изгори, също като реформаторския блок, от който една част от вас бяха участници, също като така наречените патриоти и куп други алчни политически субекти дошли за кратко, но пък за сметка на това с амбициите да завлекат колкото се може повече. Държавата ни има нужда от спешни действия за оздравяване във всеки един сектор, който успяхте да доразрушите по модела на вашите коалиционни партньори от ГЕРБ. Българският народ има нужда от справедливост. Има нужда да види на подсъдимата скамейка тези, които десетилетия го предаваха. Всички вас, които години наред ни предавахте. Въпрос на време е. А сега е време за избори. Време е за възраждане на държавността, докато не е дошло време за нейното възкресяване.